баба, ние не можем. Никой не се грижи. Тя канализацията е за дръжте на вътре. И то точно насам, в тази посока. Явно ще е на влага такъв. Тук е най-ниската точка в града. Няма да се утеше това. Там се задръснаха и шапката. Те не са били очиствани никога. Те не са и чистили, а сега съвсем. Да се дигне в кресло. Но няма да се отрасти, тя даже още като се оттича тук ще бъде да помисли. Да се хвана, че те дигне да се минаш. Школа стана в Плевен. Она кола виж пътя на вече колата, погледни. Къде е то шофьор? Тя водата се вдига, виж, това фара преди малко се виждаше мигата. Да. Водата се дига. Но той къде е то шофьор? Ами дига се, защото се стича от Сургозия, от всякъде се стича. Някой дали са Ниско. На гражданска защита трябва да се обадим. Не, те на 130 и те се изпращат вече. Не е Ма ще нужно паниш, да ма жена. гражданска защита. Еми, Да, водата се увеличава. тя се увеличава толкова вече. Слагайте баските, ако обичате. На баня! Вие се купяйте тета, те са пълни. Няма!